От началото на кризата България е изпаднала с 15 позиции в класацията по конкурентоспособност и в момента сме сред последните страни по този показател. Според икономистите, единственият път за подобрение на бизнес климата са иновациите. Какъв е стимулът за развитие на иновативни проекти и каква е формулата за успешна реализация на млади предприемачи в България? Отговорите проличават по-ясно, когато имаме практически примери. Да учат по време на игра. Това предлага на децата проектът RoboPartners, една от програмите спечелила награда в първия по рода си конкурс у нас за млади предприемачи. Инициатор на идеята е инженерът и IT-специалист Кирил Митов. С парите спечелени в конкурса за иноватори, той прави училище по роботика, където децата с лекота трупат знания в някои не чак толкова атрактивни области, като математика, физика и електронни технологии. Видяхме проблем, който може да решим. А роботите са супер полезни. Супер лесно става с тях. Просто защото са интересни, шават, триизмерни са, няма нищо абстрактно в тях и е доста ползотворно. Според методиката, на децата се дават проблеми, а не решения. Прилагат се само инструкции. Програмата е за различни възрастови групи. Кирил споделя, че в началото са очаквали любопитство към материята да проявят учениците от среден курс, но изненадващо големият интерес е дошъл от по-малките. През школата вече са преминали над 200 ученика от 1 до 12 клас. Бизнесът все още не е свръхпечеливш, но приходите само за част от 2010 са близо 30 000 лева, което предвид вложената първоначална инвестиция и оперативните разходи е една добра основа за успешното развитие на проекта. Моята дефиниция на иновация е да успееш с по-малко средства да добавиш по-голяма стойност. В различни проекти това може да се случи. Но успееш с по-малко средства, с по-малко ресурси да добавиш по-голяма стойност, значи си намерил нещо иновативно, някакво иновативно решение. Това е по-скоро моето разбиране. Не искам да давам дефиниции. Предполагам, че може е доста моята да давам дефиниции за иновации, но това е моето разбиране. Аз така разбирам иновацията. Проектът на Кирил коства много средства и труд. Той обаче е убеден, че инвестицията си заслужава. Формулата е кратка и ясна. Имаш проблем, значи трябва да го решиш. Трудностите са само едно предизвикателство, а отзивите, въпреки краткото време от старта на бизнеса, са повече от добри. Затова и ръководството на фондацията, наградила проекта, е доволно от оценката и избора си. Конкурсът на Empower за иновативни проекти на млади предприемачи е първият по рода си у нас. Идеята на Кирил е сред трите предложения, които журито отсява сред близо 200 кандидатури. Иновативна бизнес идея, всъщност по нашата дефиниция, е да е бизнес идея за развитие или внедряване на нови технологии или процеси, които в България не са познати. Иновативност в един процес може да бъде и нов канал за дистрибуция. Давам само пример, разбира се. Може да бъде нов начин на рекламиране на продукт или на услуга, дали ще е в интернет или ще е с дейности, които са извън стандартните рекламни такива. Всичко може да бъде. Наистина, затова и толкова широко сме оставили и сме направили фунията на думата иновативност. Радваща новина е, че за разлика от 90-те години, днес изготвянето на проекти е все по-рядко срещана бариера. Вече все пак сме 2011. Не само, че се предполага, ние го и видяхме от миналата година, за това, че ние вече имаме достатъчно добра грамотност, за да можем да напишем един чудесен бизнес план, да можем да изложим нашата идея за развитие на бизнеса в писмена форма, така както се иска навсякъде по света. И вече обръщаме внимание на по-меките неща. От рода на това да срещнем
И това е печелившата формула. Да срещнем, убедихме се, да срещнем младите хора, кандидат-предприемачите за награда Empower, с вече хора, които са успели да изградят име и предприемачески умения, които имат 1, 2, 3, 5, 10 печеливши бизнеса. Освен представянето на добър проект, важните неща са дългосрочният ангажимент и качеството на екипа. Пари за стартиращи компании се отпускат предимно на хора, на човек. Идеята е супер, идеята е добре да бъде добре подкована, добре сложена, добре описана, разбира се, но в крайна сметка пари се отпускат на хора, на човек. Фондациите отпускат пари на предприемчиви българи, които имат желание и способност да развиват иновативни проекти. Това обаче са единични случаи. Каква е държавната подкрепа за развитие на иновациите? Отговорите ще научим в специализирания център към Българската академия на науките, който е координиращо звено и е открит преди 5 години. Отскоро директор на звеното е Карина Ангелиева. Тя от дълго време следи проблема за практическото бизнес приложение на иновативните научни проекти. Противно на общоприетото мнение, в много български лаборатории се създават уникални системи и продукти с директно приложение в индустрията. Такъв е примерът с разработения от Асен Шулев робот за инвитро оплождане на яйцеклетки. Интерес към проекта, който е в процедура по патентоване, проявяват едни от големите международни фармацевтични компании. Проблемът е, че у нас подобни иновации, т.е. научни изобретения, носещи печалба, се правят на парче, и то по договори с чужди инвеститори. Затова една от целите на координационното звено към БАН е подобряване на комуникацията с бизнеса. За постигане на истински ефект обаче е нужна и подкрепа от държавата. Трябва да знаете, че иновации се правят с пари. Значи в Германия да отрежат на един от световните институти, Макс Планк, например, бюджета, и той ще докара по-малко средства. Това е скъпо нещо, изисква високи технологии и най-важното нещо – хора, качествени хора. Изходът са инвестиции в рискови ресурси. Другата насока е подобрение на нормативната уредба. Липсват стимули, заложени в самото ни законодателство, които да насърчават връзката между бизнеса, индустрията, т.е. и академичните среди. Една от мерките е въвеждане на данъчни облекчения за бизнес, който развива иновации. Друг вариант за подкрепа на иновациите, прилаган в повечето европейски страни, е кариерното развитие на млади специалисти. У нас все още липсва дори първата стъпка, а именно закон, който да регламентира правилата в сферата. Затова единствената алтернатива за предприемачите до задействането на тромавия бюрократичен апарат е търсенето на частни спонсори. Да се върнем към конкурса за млади предприемачи и да видим реализацията на втория награден проект. Докато школата за роботика на Кирил Митов цели да събуди интереса към ученето на най-малките, то втората програма, наградена в конкурса за млади иноватори, е насочена към най-възрастните. Услугата е наречена домашен патронаж. Целта е вместо постъпването в хосписи или старчески домове, клиентите да се чувстват спокойни и добре обгрижени, следвайки обичайното си ежедневие. Създател на проекта е Нина Димитрова. Тя работи с екип от няколко души, един от които е социалният експерт Цветелина. При всеки един човек е абсолютно различно, защото това се определя точно от неговата самостоятелност и от типа на грижите, от които той има нужда. Някои имат нужда само от телефонно обаждане, от социален работник, но има и по-тежки случаи, при които вече те са тежко болни, необходимо е по-голяма грижа за тях, хранене, преобличане, къпане. И този индивидуален план всъщност служи на базата на общата информация, която сме събрали от оценката, да преценим кои са точно конкретните нужди за самия човек и да можем да му ги предоставим. Контактът с хората и топлото отношение. От това според Свети се нуждаят основно нейните клиенти. Те се радват на всеки един човек, с който могат да комуникират, защото възрастните хора са много самотни и не са толкова обгрижени. И това е най-важното за тях.
Докато Цвети подготвя поредната социална оценка, Нина, която ръководи екипа, се отправя към офиса на организацията. Преди да се захване с ежедневните задачи, отделя време, за да ни разкаже как се заражда идеята за проекта. Първо в обучението си тръгнах към социалната сфера. Завършила съм политология и след това направих магистратура социална работа. След това дисертация отново върху тази тема, върху социалната политика в България, така че някак от теорията тръгнах и виждайки го, вече наистина имам шанс да направя нещо, което съм видяла как функционира, как е функционирало и да допълни нещо от мене. Проблемът според Нина е, че у нас социалната област не се възприема като възможност за правене на бизнес, а е смятана за територия, предназначена единствено за програмни проекти на неправителствените организации. Проектното финансиране в социалната сфера общо взето е един капан. Функционира няколко месеца една услуга, която е нужна или дори година и след това финансирането престава. Програмата за домашен патронаж обаче е подплатена с добре разчетен финансов бизнес план. Той предвижда средната цена за пакет с услуги да струва около 30 на 100 по-евтино от алтернативи като болногледачество и настаняване в социална институция. Затова търсенето бързо нараства. Ало? Димитър търся. Нина се обажда. Ама така ли последно решихте? Няма, във Владимирово не искате. Ще би там човек като си се върне вкъщи най-добре. Лек път, ако вземете си телефона нашия, ако има нещо, да се чуем. До чуване. Проектът, освен на клиентите, помага и на хора в предпенсионна възраст, които нямат необходимия трудов стаж, да започнат почасова работа като социални асистенти. Преди това съм работила в Кремиковци, съкратиха ме, останах безработна и понеже имам още достатъчно време до пенсиониране, реших да опитам това. Според мен този тип услуга е много добре за човека, който е гледан, добре и за човека, който извършва тая дейност, защото все пак в едно затворено помещение 8 часа се издържат по-тежко, отколкото човек се разнообразява, когато отива до един дом, запознава се с нови хора, контактите са много хубаво нещо. Аз харесвам професията. Сте доволна? Доволна съм, да. Доволна съм, че попаднах на тези млади, добри деца. Разчертали сме 23 района на София по квартали, общо взето, като идеята ни е да си помогнем организационно. Има няколко квартали, в които има концентрация на възрастни хора. Единият е този квартал, в който сме, Изток, Дианабад. Друг квартал с концентрация е Лозенец на възрастни хора. Също така в центъра на София има доста възрастни хора, които се нуждаят от подкрепа. И районите около гарата, ето тези райони. Според мен най-голямото предимство е това, че човек не трябва в края на живота си, последните години на живота си, да си променя начина на живот. Когато се премести в един дом или в хоспис, това са едни условия, където се води малко или много комунален начин на живот. С стаи с по 2-3 в най-добрия случай. Така че наистина се налага, когато човек е на 60-70 години, да коренно да промени начина си на живот и то на ежедневието си, което може да бъде предотвратено с тези услуги, които ние предлагаме. Иновативни услуги, които облегчават ежедневието и решават образователни проблеми или научни изобретения с дългосрочно, но високо ниво на възвръщаемост. За малък и затворен пазар като българския, несъмнено именно това е водещия фактор за ръст в икономиката. Успешните иновативни проекти са гаранция, че сферата има потенциал за развитие в страната. Инициативата е в полето на държавата и големите корпорации, защото от тяхната готовност да инвестират в иновации зависи стабилността на бизнес климата в страната.